Здравейте хора! Днес ще играем играта Тока Вока, ако не се лъжа. Аз съм Лиляна Мартинова Александрова. Пишете долу в коментарите дали имате Тока Вока, имате ли паролата и ако имате, моля ви, изпратете ми я. Защото ако имаме паролата, ще правим толкова яки видеа. Ние ви обичаме с Алекс. И да, може и да пишете долу в коментарите. Сигурно, ние имаме Тока Вока. Майче нямам батерия. Упси-допси. Пишете долу в коментарите. Лиляна, ние имаме Тока Вока или пък нещо такова. В другото видео ще гледаме страшни истории. Да. И в другото ни топ 10 класации. Алекс няма да е тук, защото ще е болен. Той не иска да присъства в никой от видеята, но аз ще ви се покажа чак на третото видео. Обичам ви! Така, хора. Зареждаме Тока Вока, Тока Вока, Тока Вока, Тока Вока. Така. Толкова много обичам тая игра. Ето го тук, това... часовнице, да, а тук защо е... Има тук 3 цвята. Жълто, зелено и... Давай, плей! Хайде! Плей! Толкова да го обичам тази игра. Моля ви, пишете ми долу в коментарите. Имате ли паролата и ми я изпратете, ако искате въобще. Толкова много обичам ви. Обичам ви толкова много. Познавам, много ви обичам. Буквално толкова много ви обичам, хора. Жалко, че това е телефона на майка ми. Моят е малко по-старичък, малко малък, но той е майчи iPhone 12. Или ето тук. Ще натисна в моята къщичка. Сега ще видите, хора, моята къщичка. Буквално къщата ми ще видите. Моята къщичка. Ето тук виждате, че нямам батерия. Малко по-раничко ще го приключа. Това да кажа, че е кратко видео. Да, кратко е и ще го приключа, като ви покажа дрехите си, тоалетната и всичко, как съм го декорирала. И да, пишете долу в коментарите, имате ли паролата и ми я изпратете. Кажете ми, ако искате вие. Ако не искате, аз няма какво да направя. Ей, тук се вижда, че нямам батерия. Хайде. Ето, казах ви, че тук има жълто, синьо и майче розово. Ето ме тук, хора. Ето ме. Ето това е тук. Ето това е Wednesday. И ето тук. Ето тук ми е диаманчето. Ето тук. И хора, да. Ето тук. И тук. И тук. Обичам ви, хора. Това ще е за днес видеото. Показах ви всичко. Абонирайте се за канала, моля ви. И довиждане. Чао!